бъде съвършено приготвен. Усъвършенстван чрез знание и съвършено приготвен за всяко едно добро дело. Ние сме тук, за да се усъвършенстваме не просто заради самото съвършенство, не просто за да бъдем след това Божие съзнанието, което имаме, не за да казваме на онези, които не знаят как може вие това да не го знаете, като то е толкова елементарно. Не, ние сме тук, за да се учим единствено и само, за да можем след това да бъдем способни да правим добри дела. Така че отново ви приветствам с добре дошли в Богословския факултет. Всякакви въпроси, които имате, след това може да е. А екипа, който е тук, работи от понеделник до петък, така че горе-долу у тези, които вие ще виждате, това ще бъдат само преподавателите. Освен ако поради някаква причина нямате особени желания да видите още някой от нас, но трябва да дадете заявка от предходния път. Ако аз ще преминувам, ще ни трябва за административни неща, така че може да бъде тук следващата събота, тя ще бъде тогава.